Човекът, който изобрети спирачката на влака, беше гений. Под всяка талига има 2 оси и 4 колела. Когато влакът спира, 4-те колела ще спират едновременно, за да работи спирачката, е необходим компресор. Сгъстеният въздух е разделен на 2 тръби. Зелената е спирачна тръба, а бялата е тръбата за подаване на въздух. Въздуха се съхранява в резервоар 5 бара. Сгъстеният въздух от резервоара достига до функционния вентил, долната част, и към него е свързана зелената спирачна тръба. Когато машинистът използва кран машиниста, налягането в спирачната тръба намалява и бялата захранваща тръба. Налягането се увеличава и измества буталото във функционния вентил. Сгъстеният въздух достига всяка талига и измества буталото на спирачният цилиндър, който от своя страна измества калотките, който прилагат натиск, и колелата спират. Когато влака трябва да тръгне, машиниста дава нужното положение на кран. Машиниста допълва се, резервоара с 5 бара. Буталото на функционния вентил се връща и буталото спирачния цилиндър се връща с помощта на пружина в цилиндъра и влака може да потегля.